Nazionale River Fest. Направете живота си по-спокоен, по-успешен и по-здравословен. А за тази държава време, нали? Обаче, голямата технология, да знаете, е как мигите да станат хем вкусни, хем сочни, хем да са пълни, като с безкрайно много перли вътре, не с разварено рис, господи. Срамота за майстора! Нали? Вижте сега какво сме направили ние. Виждате ли тази палитра? Какво има вътре? Веднага ще ви кажа. Зеленчуци. Моята версия на миди с ориз изисква те да бъдат не само миди и ориз, а да има и зеленчук. Питате ме какви подправки, госпожа, ще сложа вътре. Ето, Роската в момента слага най-важните подправки. Олио и зехтин. Защо? Защото да се готви само с зехтин е мода. Малко всички паднаха си по това да се готви с зехтин. Но ние ще направим един страхотен микс. Микс между вкусен зеленчук. Тук имаме малък помагач. Показвам как се бъркат миди с ориз. Нито една капка и нито едно парченце от лукчето. И знаеш ли какви зеленчуци има тук вътре? Я да видим дали може. Чакай, Руска, да ги смесвай. Може и да ги познаеш какви са. Суджук. Как ще има суджук? Преди малко този човек, който въобще не разбира от морска кухня, защото е израснал някъде в Търново. Какво разбират тези от Търново с миди с ориз, нали? Тук ние варнеци, ще ти знаеш, че аз съм 3 часа варнец? А? След пак и театъра във Варна е кръстен на мой дядо. И аз се считам изключително щастлив, че съм днес народна територия. С този град е свързан един от най-хубавите ми така семейни спомени. Вътре има лукче, моето момче, магдановче, целинка, не е сланина, както каза търновеца. Вика им, сложил си сланина, вие може да се еде, ама в момента са пости, да ви кажа честно, и мидите с ориз са разрешени. Защото са морски дарове, даже не е и риба, и мидите и морските дарове са разрешени. И виждаш ли колко красиво стана, като българска народна пшеница. Лъкче, питай, там има вода, там питай, има вода. Сега, ела да ти покажа, дай лопатата, това ние с двете ръце и почвай да бъркаш. Роска, дай да помагам аз на нашия приятел от другата страна. Точно така вкарваш в горещия зехтин зеленчука и виж колко хубаво той започва да ухае. Виждаш ли как ухае? Аплодисменти за нашия суперград. И разидели. Трябва и хубав умек. Знаете ли какво е това? Безценно богатство и се казва малки прекрасни бомбончета. Вижте колко красиво и ароматно започва да става цялото това нещо. Люси имаше един пакет с едно много важно нещо. Я виж, тук ли трябва да е тук заправил. Намери го, даже той наведен. Знаете, че един добър макикидап, парченце шоколад, в правилния момент на вечерта, дава криле, нали така? Затова аз вътре ще сложа малко кафява захар, за да слеем вкусовете и да стане още по-вкусно. Защото